Здравейте хора, днес ще се играе на Майнкрафт. Аз съм Night Eagle и в този първи епизод, освен че ще говорим, ще направим един фонтан, който го видях от един друг геймър. Майнкрафтър по-точно. Казва се Сакадаун, сигурно по-голямата част от вас го знаят. Не се опитвам да крада неговите идеи, а напротив, аз му се възхищавам. Много харесвам неговите идеи и много често гледам негови клипове. С този фонтан, който след малко ще направим, не казвам, че ще крада идеите ми и разни такива. Нищо лошо, Така, ще започнем с фонтана още от сега, без да се бавим. Смятам да го разположа ето тук. Да, за клиповете смятам да ги правя към 25 минути, но този май ще е по-малко или повече. Не знам. Ще видя колкото стане. Но за другите имайте предвид, че ще ги правя към... грешка. Ще ги правя към 25 минути, така че да знаете, ако се струват много, гледайте ги утре. Така, или пък ако ви се струват много, просто ми пишете по коментарите. Но пък според мен не са много, нормално на 25 минути. Така ще изглежда фонтанът. Само да го оцеля. Много невисоко, бе. Така. Ето готово. Той е готов. На следващите епизоди ще направим тайната база. Смятах да има една тайна база. От другата страна не го сложих тук, защото тук пък смятам да направя една фермичка. Всичкото останало пространство около мен ще бъде едно сърце. Да, за по-напредналите серии смятам да направя ето тук или... Да, ето там ще бъде, тук е много малко място. Ще направя един кораб, от който ще взема материали от тези дървета и без това не ми трябват. Само ще ми пречат, защото и без това мислех да сложа едни дълби дървени стълби така надолу, на които да отиват до пристанището. Това ще бъде пристанище. И готови сме. Сега, освен че ще говорим, ще правим абсолютно нищо. Така, нека прибера предметите, така. Това тук, това тук, това тук, а това се остава в мен. За първи път снимам и да ви кажа, че не съм кой знае колко добър по Майнкрафт, така че малко трудно ще намираме диаманти. Пак ще ги намираме, но ще ги намираме малко по-трудно. Затова, че по-често ще се срещаме с тези Iron, Gold, Redstone, Emerald и разни такива. Coal също ще намираме и разни. Така, нещо друго, което да ви кажа, честно казано няма. Ще намерим някаква тема по разговор. Да, искам да ви покажа нещо интересно в къщата. Може би ще ви се стори добре или не чак толкова. Сложил съм честове отгоре, които се отварят. Тук ми е храната. Тук ще се правят фермите. Тук е излишен камък. Тук е точно празен. Тук е върника. Така виждате, че сетът ми нямам никакви брони, ни за нищо. Защото някак си преди съм решил да хвърля кожите, или поне съм ги изпуснал някъде при убиването на кравите. Затова нямам още никакъв сет, така че може да убием тези крави някой друг път. Или сега, тъй като няма какво да правим. И
Хем ще вземем храна, хем ще вземем кожа, нали, с която ще си направим броня. Дано тези крави имат доста дроп, в смисъл да пускат, нали, повече кожа. Така. Този айрон не е от моята мина, която още не съм я почнал. Нали, ето е нея, още не съм я почнал. Този айрон го намерих в една пещера. Сега ще ви кажа точно къде. Някъде там беше. Нали беше? Да. Насам някъде имаше една пещеричка, нали, откъдето намерих този айрон и си го събрах. Беше доста, което се очудих. Така, избрах точно това място за живот, защото има моите изисквания. Те са вода, дървета и животни. За храната няма смисъл да се притеснявам, защото имам доста храна в себе си и без това ще правя ферма, така че просто за храната няма какво да се притеснявам, дори да е малко. Аз си имам доста. Така, фермата, айде сега да я почнем. Без това какво правим. Така, единственото нещо, че ми трябва са ти. Така не беше, тук е. Няма да решавам всичките, но каквото да е. И ти ще ми трябваш. Друг път ще я, нали, ще я оправям. Да, важното е да я направя. Тук. Друг път ще я окрасявам. Или пак още сега. Взех доста дърво, но каквото да е. Така. Нека вземем малко вода и да започваме, нали, с фермата. Смятам да е горе-долу големичка, тъй като имам голямо пространство. Няма да е малка. Това тук ще е вода. Добре, че имам доста кобълстон. Ще ми трябва. Това ще е първата вода, нали, тук. След това от тук, така смятам да го направя. Нека се взема това. Така, колко блока стана? 5, нали? 1, 2. Да, 5 блока. От време за спане. 1, 2, 3, 4. Абе нещо такова, ще видим как ще точно. Нека да спим. Така. Сега. Не, направих гъста. Трябва да взема зейт. И другата страна взе. Взели са трика. Така, ами... Това е, нали, само за сега. Явно не трябва. Изобщо не съм планирал, че ще правя сега, нали, градинката, но явно така се оказа. В скоро време, когато почнем да правим селцето, изобщо казах ли аз, че ще правим селце? Да. Когато почнем, нали, да го правим, ще направим селяни. Нали, мисля, че всеки от вас знае как се прави селянин. С врати. Така, нека да започваме с фермата. Това си е точно, това дори не знам защо го сложих. Така. Фермата става точно така. Така, даже тук смятам да сложа още. Нали, за да е голяма. Така, толкова сме достатъчно. Уп. Така, сега да посеем, нали, хляба.
житове. Той ще стане хляб. Така че. Така. Хоп. И сме готови с фермата. За сега са минали само 8 минути, мисля, или не. Аз ги правя бързо. Нали, рестрикциите, които ги искам да правя бързичко. Оп, още. Даже пък, тъй като фермата е готова, смятам да я почвам с оградите и райки, за да ни я мачкат животните. Та, къде са ми глупостите? Това нещо все го бъркам и все ще го бъркам, явно. Да, това е тук, значи тези дървета тук, това тук, това отива тук, а това тук. Така, всичко си на мястото. Сега обаче ще ми трябва малко повече дърво. Да, и ти ще ми трябваш. Не, други нещо, освен дърво няма трябва. Няма пък не трябва. Ще избяга. Тук избяга само. Виж, видя ме. Без да иска. Стой си там, извиняй. После ще дам да идеш. Когато станат. Пък може и да не ти дам. Тъй. Оп, вижте, намерих си грешка. Тя е, че изобщо не сложих кабелстон никъде, а другата е, че изобщо не си взех брадва. Да, така. Брадва и кабелстон. Айде. Така. Взехме. Може не с голи ръце, не ми е проблем. Така. Но е доста скучничко, това се знае. Скучно е, и то доста скучно. Ако ви харесва как играя, може да се абонирате. Може и да ударите лайк, нали? Вие си избирате. Така. Смятам всеки ден да качвам клип. Един клип. Така че, нали, често ще се виждаме с вас. Ох, боже, щупих хлеб най-накрая. Тъй. Готово. Стана, бе. Така. Сега където има място и слагам огради. Където нямам, да нямам. Сега доста бавничко, нали, ще стават, което всъщност е гадно. Така. Тук имам празно място, то се вижда. О, свърши. Трябва да ги правя по няколко, малко по-бързо. Така. Чакайте, може да
крафтвам малко по-бавно. Да, това е заради мишката ми. Това с мой компютър. Защо не го харесвам? Тъпата ми консерва, кавички. Ойт, да не го смачкаш нещо. Така. Оп. Тук също. Абе, оформя се, нали? Става. Толкова ми е достатъчно. Май взех доста. Даже прекалих малко. Тъй. Достатъчно е. Давай. Оп, оп, оп. Така. Аха, 3. Тук отпреди ще се влиза. От тук ще така празно. Нали, тук това ще се влиза. Ще се върви по кабелстона. Ойт, да не падна в някой от... Такова, че гледа коста. Оп, така. Дано са ви харесали моите, нали, конструкции. Но ако пък, нали, не са ви, голяма работа. Може да ви впечатля някой ден с нещо друго. Ето, че стана. Да, супер си е. На мен лично много ми хареса. Сега тук отгоре, ето така. Само че ще трябва да сложа един блок. Така. Така. И така. Става. От тук обаче много се притеснявам някой да не влезе и гледа какво става тогава. С това ще направя и така. Никой да не влиза. Да. Уха! Фонтана до тук се чува. Така. Сега вече никой не може да влезе, освен тук да попадне вътре. Добре, да има много празни места. Така, сега да направим обратното. Опа, ще го правя. Сега така и така, след това така. Хоп. И бам. Готово. Фермата е готова, нали? Време е за спане и ще лягаме. Аре, много бавно. До тогава ще изправя нещата. Тя ще ги разминя. Ти отиваш тук. И така. Не направя. Ако къщата ви харесва, може, нали, някой ден да в моя канал да сложа един линк с мои къщи, които, нали, да ги гледате. Имам една военна база. Не съм написал военна, но пак е база. Така, всичко си наред, нищо няма влеза. Сега обаче нещото, което искам е тези неща малко по-бързичко да пораснат, за да може така да сложа табелки. Но то пък може и така. Да. Тук ще блъсна една табела ферма. Или пък то за какво ми? То се вижда, че няма тъпи хора покрай нас, нали? Добре. Аз смятам да бъде това. Да.
Да знаете, че в момента, нали, като гледате къщата и виждате някакви блескотини и чертички, това е нормално, това е от моята камера. Това е нормално. Така че, нали, да не се притеснявате. Това е за днес. Това бях аз, Night Eagle. Довиждане.